Едгар, много пъти си бил в различни мои предавания. Предполагам, защото това са ти любимите предавания в България. Но съм те гледал и в доста други и слушал интересни радиопредавания и телевизионни предавания и прочее, и премиери. Твоите идвания тук ме навеждат на сериозни колебания относно българската журналистика, защото обикновено знаем, че хората задават глупави въпроси. На тебе не ти задават много често такива. No, from time to time. I think the most popular Bulgarian stupid question is when people ask you, what do you love the most in Bulgaria? Не, и мен време на време задават глупави въпроси. Любимия ми глупав въпрос в България е: какво харесвате най-много в България? It's like, when you date a girl and she says, which part of my body do you like the most? Това е все едно да ходиш някой момиче и тя да ти попита коя част от тялото ми харесваш най-много. Но някои питат. Some girls ask that. Yeah. And then you say, your mouth when you don't ask stupid questions. И тогава ти им отговаряш устата ти, когато не задаваш глупави въпроси. Това е на момичетата. Ти какво отговаряш тук, когато те попитат? What do you answer to the journalists when they ask you? It's like, I talk about stopka salata. Шопска салата. I try to say something that sounds very like, нещо, което very talking about rural Bulgaria to put them in the place, Което говори за селската част от България, за да ги поставя на мястото им, не за друго. В други страни, предполагам, имаш сходен опит. In other countries you have similar experiences, I guess. Well, I think that the Bulgarians are especially excited about trying to make people talk about their favorite subject, which is themselves. Мисля, че българите особено много се вълнуват от това да накарат хората да говорят за любимата им тема. Любимата им тема са самите те. Манол Пейков, с когото сте приятели от много отдавна. Манол Пейков, with who you've been friends for a long time. Успя ли да те научи на някои неприлични изрази на български? Was able to teach you some dirty words in Bulgarian? No, me and Manol, he taught me how to pray, but we don't use the dirty words. Какво ти прави впечатление този път по улиците, като говорим, понеже имахме и предаване тази седмица, на което тъй направи едно сравнение между Израел и България, протестиращите хора, но просто като излезеш на улицата, прави ли ти впечатление нещо, като дори страни от протестите, като атмосфера? Well, I must say that, that one thing that disappointed me a lot in this trip. Едно нещо, което наистина ме разочарова по време на това ми пътуване в България. Was that since you started broadcasting in Binar? Че откакто ти започна да излъчваш в Бинар. And you have video in your shows. И имаш видеа в своите предавания. You stopped broadcasting naked. Спря да се появяваш гол. And I think that you lost some of your power, И мисля, че ти изгуби голяма част от присъствието си по този начин. I mean, being in the same studio with you and not seeing your hairy balls just doesn't feel the same. Манол Пейков трябва да преведе тук. Да бъде в едно студио с теб, без да видя косматите ти топки, просто не е също. За мен положението е подобно, но аз имам план. Просто видеостриминга е нещо, с което боравим отскоро. И мисля, че е нужно време, докато убедим нашите събеседници, че няма нищо страшно да се появяват така, както се появявали винаги до сега в ефир. I think that let's say if they'll see you on video dancing naked to klezmer music. Не, но мисля, че ако те видят в видеото как танцуваш гол на клезмер музика, then you may lose some of your audience, but the ones that you keep, that they truly accept you. Може да изгубиш част от аудиторията си, но тези, които запазиш, ще знаеш, че със сигурност те приемат. Смяташ ли, че видеостриминга убива въображението? Видеостриминг kills the imagination. No, yeah, but I'm saying
we didn't broadcast it yet, and I think that everybody that will listen to our interview will try to imagine you naked dancing. Да, но аз мисля, че ние все още не сме го излъчили, така че всеки, който ни чуе и види, ще се опита да си те представи как танцуваш гол на клезмер музика. Добре, ще се постараем да... Manol is taking off his clothes. Come on. Манол си сваля дрехите, боже. Да, няма да обръщам камерата. Понеже по радиото за първи път горе-долу те показваме, нашите слушатели може би не знаят, че винаги носиш по този странен начин слушалките от години, откакто идваш при нас. Yeah, it's from since childhood, because when I was a kid I wanted to join the Mickey Mouse fan club and my parents didn't allow me to. So this is my revenge. Защото когато бях мъничко момченце, много исках да се включа в клуба на Мики Маус, но моите родители не ми разрешиха, така че това е моето отмъщение за тях. Знаем, че Мики Маус е свързан с една така малко по-расистска идеология, както знаем. Специално в американския контекст, да. Well, of course, Walt Disney is he was a well-known racist. Да, Walt Disney е много известен, широко известен расист. And and my mother always warned me from people who have small mustaches and they say that they love children. Майка ми винаги ме е предупреждала да внимавам с хората, които имат малки мустаци и казват, че обичат децата. Добре, като се върнем към българската действителност тук, много ми е интересно, понеже никога не сме говорили. Аз винаги те питам за различни израелски и други еврейски от други части на света, творци, кинотворци, писатели и така нататък. Кои български еврейски творци познаваш въобще от съвременната ни така арт-сцена? Последните поколения. The later generations. Well, Leon Daniel, for example. Leon Daniel, например. Яростин Зазула. Яростин Зазула също. I think they are the ones that affected me the most, Мисля, че това са хората, които най-много са ми повлияли. Аз винаги пък съм мислил, че Яростин Зезула не е живял точно по нашите земи. Тоест той е бил свързан с нашата култура посредством кирилицата, но аз мисля, че той е в Великоморавия. But his mother is a Bulgarian Jew. Да, но майка му е българска еврейка. I think he tries to hide this fact about him because... Мисля, че той се опитва да прикрие този факт, свързан с него. Because, Jews were supposed to eat kosher food. Защото евреите трябва да ядат храна, която е кошер. And according to the Torah, you are not allowed to drink human blood. И според Тората, човек няма право да пие човешка кръв. Although I talked to Yostin and he claims that this is just an interpretation of rabbis, but nowhere in the Bible does it say that you're not allowed to drink human blood. Но аз съм говорил лично с Яростин и той каза, че това е просто една интерпретация на равините, а никъде в Библията реално не пише, че човек не може да пие човешка кръв. But he likes to hide this part just to save the controversy about Jew drinking blood, Така че той обича да прикрива тази част от биографията си, за да не изпада в противоречивости. Евреин, човешка кръв, така. It sounds too like an anti-Semite propaganda. Звучи като антисемитска пропаганда. Всъщност ние тук ще пуснем едно показателно клезмер парче, на което Манол ще потанцува малко зад параван, за да покажем, че няма такава пропаганда. And Manol will dance on it, so we will show that there is no such propaganda. Thank you. Но ако се върнем към Яростин, доколкото знам, някъде съм попадал из интернетна информация, че той е чел някой от твоите разкази, споменавате. On the internet, I've seen publications by him where he mentions you. He's been reading your stories. He was always a very, very strong supporter. Винаги много ме е подкрепил. I never knew if he really liked the stories or he just liked me. I don't know. Maybe it was just a more personal thing. Така никога не разбрах дали харесва разказите ми или просто харесва мен. Може да е нещо лично, не знам. I always felt that he was very attracted to me physically.
Винаги съм се притеснявал, че е много силно е привързан към мен физически. I remember that in one of our conversation I mentioned the fact that according to the Torah homosexual intercourse is not allowed. По време на един от нашите разговори си спомням, че му казах, че според Тората хомосексуалните взаимоотношения са забранени. But he claimed that too was some sort of a perversion of rabbis who misread the biblical text. Но и той пак каза, че това е просто интерпретация на равините, които не четат много точно библейските текстове.